Разбрахте, госпожа Ангелкова. Тук здравейте, добре здравейте. Дошли. Сега, тъжно ли ви, че това са последни дни на властта? За мен е важно да си свърша работата. Разбира се, че не ми е тъжно. Свършили сме достатъчно много работа за тези две години и резултатите са на лице. Само за 2016 година имаме над 8 милиона чуждестранни туристи. Всъщност за първите 11 месеца по официална статистика 7 милиона 850 хиляди, но очакваме до края на годината със сигурност да са над 8 милиона. Това е изключителен успех за България, защото сме на първо място в Европейския съюз по процент на ръст на броя на нощувките, 16%, а за първите 10 месеца 18% ръст в сравнение с останалите държави членки на Европейския съюз, така че това е плод на усилията на цялото правителство, на местните власти, на туристическия бранш. Сега, и аз много се радвам. Това е факт. Това. Но сега, според анализатори, част от този успех се дължи на някои трагедии, на драми. Например, това, че в Турция е взривоопасно, че е опасно да бъдеш там, да почиваш. Това, което се случва с Египет. И също големи, любими туристически места за почивка просто стават почти невъзможни или опасни. Успеха винаги има много бащи и много майки, но успеха винаги има един баща и една майка, така че предполагам, че говоренията ще са в различна степен, но аз искам да говорим с факти и те са такива. Приходите от туризъм в страната за първите 11 месеца са 6 милиарда и 135 милиона лева, което отново е с 15,4% ръст в сравнение с миналата година. Изобщо с която и да е друга година, ако се сравнят тези цифри както на броя на чуждестранните туристи, така и на броя на приходите, те са изключително много, което е плод на много работа и на много усилия на всички, които са ангажирани с този сектор. И аз вярвам, че за тези две години Министерството на туризма доказа, че трябва да съществува като самостоятелна администрация. И това всъщност ще бъде моята кауза от тук нататък, да се запази това, да има самостоятелно Министерство на туризма и да защитава интересите на всички работещи в сектора. А смятате, че това е застрашено? Може отново да бъде превърнато в нещо като агенция, нещо като частичка от друго министерство? Усещате такава тенденция ли? Има различни говорения по темата и за това за мен е важно предварително, а и на база отново, пак казвам, на резултатите, които говорят сами за себе си, да повторя, че съществуването на Министерството като самостоятелно трябва да се запази, защото секторът е един от основните за икономиката на нашата страна, за нейното развитие, за развитието на регионите и е важно неговите интереси да бъдат защитени чрез самостоятелно Министерство, както и интересите на потребителите, на всички, които ползват туристическите услуги. А кои туристи са най-много у нас? Къде е най-големия ръст? Най-голям ръст имаме от Германия. Те са всъщност на първо място, особено за летния ни туризъм. И те отбелязаха за първите 11 месеца над 32-35% ръст. Това, което е много важно, е, че успяхме да си върнем отново руските туристи, които 2015 година отбелязаха спад. Ние, освен че ги върнахме 2016 година, договорихме и за лято 2017 година да гоним ръстове за лятото отново до 40%, каквито имахме това лято. Вие бяхте в Москва наскоро? Бях в Москва именно на 9 януари и това договорихме с руския ми колега. Те са изключително доволни от услугите, които се предлагат в България. От това, че за нас на първо място е да се осигури сигурността и безопасността на всички туристи, особено на руските. Това, че открихме телефон за връзка с Министерството и за всякакви сигнали, оплаквания на руски граждани и не само на всички туристи, защото за нас абсолютно всички са важни. Също е много голям плюс това, че поставихме основата съвместно и подписахме протокол да развиваме и религиозен туризъм, и отделно културно-исторически. Точно какво така, значи съвместно. Религиозен туризъм? Това означава посещение на манастири, на църкви. Изобщо у нас има над 1600 храма. Имаше и в декември месец бяхме организирали среща между представители на православните църкви на Русия и на България, която се състоя декември месец. Така че сме поставили основата да надграждаме тези продукти, които вече имаме съвместно. Това е чудесно, защото ние повече свързваме туризма в България с едно друго определение – алкохолен туризъм. За съжаление. Продължават ли така да ни рекламират? Зависи как ние се рекламираме и как ние се възприемаме, защото не би го нарекла алкохолен туризъм, но във всяка една държава има процент от туризъм, свързан с забавления. Въпросът е как ние се рекламираме. У нас на първо място
се поставя туризма, свързан с почивката, с семейна почивка. Не случайно спечелихме и първото място на Geographic, National Geographic Traveler на Русия, че сме най-добрата дестинация за семейна почивка. И това е на първо място избора, който правят всички чуждестранни туристи, които идват в България. Като разбира се, за нас е важно да продължаваме да утвърждаваме този имидж, но от друга страна България има възможност да предлага както различни видове туристически продукти, така и всъщност да привлича широк диапазон от различни възрастови групи. Добре. И различни видове туристи. Това бяха чудесни неща, които казахте, обаче в БСП са бесни на вашето министерство, защото сте били обявили концесии за плажове в последната минута от управлението си, а отделно от това развиха тезата, че определени фирми, близки до властта, печелят. Идеята е едни преди да се върнат. Помните ли ги тези обвинения? Помня ги, да се върнат към вас, да влязат в оборот в предизборната кампания. Кажете сега, защо обявихте в последната минута концесиите за плажове? Първо, не сме обявявали в последната минута абсолютно никакви концесии на плажове, нито найми. Ние не сме спирали да работим, откакто сме подали оставка, защото сезона не ни чака и сезона няма да ни чака и да пита коя минута са обявени концесиите, дали последната или в предпоследната или след нея. За мен лично като министър е важно да се гарантира добрия сезон лято 2017, който ни чака. Ние имахме 34 изтекли договора за концесии и наем и ние сме длъжни да отдадем тези плажни ивици, които са останали без стопани. Съответно, това може да им гарантираме тяхното стопанисване. Това може да се случи само с договори за концесии и найем. Това са двете процедури. А вярно ли, че сте връщали документи на фирми, които са предлагали нула за клиентите, става дума, да не плащат изобщо нищо за плажен чадър, за използването на плажа? И сте предпочели такива, на които ще искат от вижте, нас плажуващите пари? Слухове, които БСП разпространяват, основно напоследък това правят, лъжи и слухове разпространяват. Няма как да коментирам. Още аз, повече, питам, че... Вярно ли? Още ли сте такива оферти? Още повече, че аз не съм била участник в нито една от комисиите, нито за избор на концесионер, нито за избор на наемател, така че няма как да имам такава информация. И винаги съм попитала БСП, те откъде разполагат с тази информация, особено информацията свързана с процедурите по концесии, където членовете на комисиите са длъжни да подписват декларации за конфиденциалност. И всъщност информация свързана с процедурите могат да имат само членове на комисиите или участници в самите процедури. И аз питам БСП, те участвали ли са по някакъв начин в тези процедури, за да имат тази информация? Или те оказват ли административен или политически икономически натиск върху членовете на комисиите отново, за да се здобият с тази информация, която не е публична? Ама оказват ли? Някой това питам аз. Някой оплакал ли ви се, че БСП упражнява такъв натиск? Това питам аз, дали се упражнява такъв натиск върху администрацията и от тук нататък те по този начин ли ще работят, не спазвайки закона, и те искат от министъра на туризма да не спазва закона и да гарантира стопанисването на плажовете. Искат ли те държавата да плаща разходите, свързани с тези плажове, като питат защо даваме ние процедури в последния или в предпоследния момент? Защото когато едни плажове са без стопани, цялото стопанисване, т.е. почистването, осигуряването на спасители, медицинското обслужване ляга на плещите на държавата и на данъкоплатеца, защото те трябва да се осигурят от държавата, ако нямат стопанин, който да бъде концесионер или наемател. А за нас е важно да осигурим максимално стопанисване на плажовете и това е което правим. Всъщност от тези 34 плажа, 6 вече концесионни процедури са приключили, има избрани концесионери, 10 процедури за отдаване под наем също приключиха миналата седмица. Има избрани наематели и всъщност две от тях, които са за Слънчев бряг Север и на Себър Юг, където прекратихме договорите за концесия и те не се връщат от вече предишните концесионери, ние успяхме да постигнем чрез найма двойно по-високи цени почти. Концесията за Слънчев бряг Север беше 900 000 с ДДС. Найма в момента е 1 650 000 с ДДС. По-ниски цени за чадъри и шезлонги, включително ангажимент на наемателя да премахне
незаконните постройки. Защото концесията на Слънчев бряг Север беше прекратена именно защото павилиончетата, изобщо одобрената търговска площ надвишаваше 3-4 пъти, беше надвишена 3-4 пъти. И това всеки един го виждаше с просто око и може да го види с просто око, когато посети плажа на Слънчев бряг Север, където рядко се вижда морето. И всъщност ангажимента на новия наемател е да се вмести в рамките на закона, който е 2%, 2% плюс търговска за търговска площ, плюс още 2% за допълнителна такава, т.е. максимум 4%. И това е абсолютен ангажимент и задължение на новия наемател. Разбира се, договорът е под условие и ще влезе в сила в момента, в който държавата си върне плажа, който, забележете, е изключителна държавна собственост. А какво не ви го давате? Някой го е заградил, сте отгоре с тела. Концесионерите, концесионерите бившите отказват да върнат владението. Как отказват? Как се отказва да се върне плажа на Ивица? Заградили се го, снайперисти стоят. Странно, огради, но са правили с електрически ток. Странно и въпрос за следващ редовен парламент по отношение на процедурите за връщане на изключителна държавна собственост. Как става? Съгласно закона, има процедура. Има процедура по доброволно предаване на плажа. Подписва се приемо-предавателен протокол. Да. Концесионерите всъщност отказаха да подпишат този приемо-предавателен протокол, след което има процедура за стартиране на изземване на плажа, която се извършва от областния управител. Същевременно обаче всяка една от тези процедури дава възможност на концесионерите да обжалват тези административни актове. Това е което те правят, за да блокират съответно действията на държавата. И ние сме в момента на етап съд. Те са издействали обезпечителна заповед, която да спре действията на държавата по изземване. Съответно, ние обжалваме тази обезпечителна заповед, защото за мен това е недопустимо. Плажа е изключителна държавна собственост. След което вече областния управител може да довърши процедурата по изземване на, плажа. Към финал на нашия разговор да ви попитам, всичко ли отдадохте или оставихте нещо и за следващите да отдадат под нас? Още 18 плажа. Вече се шегуваме с българските политико-икономически нрави. Оставихте ли нещичко и за следващите или вече всичко е раздадено? Ами в тона на така шеговития тон да успокоиме, че има още 18 плажа, които следва да бъдат отдадени, като процедурите за наем са стартирали, предстоят да бъдат отворени края на февруари месец. Съответно, за 4 от плажовете, които всъщност остават, те се готвят в момента, така че следващия министър съответно трябва да прецени дали да ги стартира, но той е длъжен да го направи, защото те са си изтекли договори. В противен случай, както казах, цялата тежест ще легне на държавата, т.е. на нас, на данъкоплатец. Сега, от последните ви публични изяви, у мен се остане едно усещане, че много евтини ще станат чадърите това лято. Правилно ли съм разбрала или се заблуждавам? На тези концесии, които преминаха, всъщност успяхме да приложим методиката, която приехме за минимални концесионни възнаграждения и на плащане стинарка, особено концесионера предложи 36 стотинки за един брой чадър и 36 стотинки за един брой шезлонг. Всъщност в цялата си пълнота тази методика може да действа и действително да имаме много ниски цени на чадъри и шезлонги, когато приемем промените, които предложихме в законопроекта за закона за устройство на Черноморското крайбрежие. Ако ще приеме този закон, ще ни поевтинят чадърите и шезлонгите. Със сигурност, защото ние делим, сме предложили групиране на плажовете съобразно техните индивидуални характеристики и всъщност само по този начин ние можем да се съобразим с спецификата на всеки един плаж, защото всеки един плаж е различен и това ще доведе до намаляване. Финален въпрос, само една цифра от вас. Колко ще бъде най-скъпия чадър плажен и шезлонг комплекта? Нали така вървят обичайно? Това, което имаме към момента, показва новите процедури. Да? Най-скъпото е 8 лева от новите процедури. 8 лева за шезлонг или за комплекта? Шезлонг и 8 лева за един брой чадър и 8 лева за един брой шезлонг. 16, да. Да, това е новите процедури. Подчертавам, по старите процедури се движат по старите правила. Много благодаря за този разговор. Вижте какво следва още в Лице в лице.